в 11 часа и 30 минути да видите официалното разписване, да ги видите отблизко състезателите. Отблизко да ги видите. Велосипедите са скъпи, по 3, 4, 5. Има 2 велосипеда по 8000 евро. 8000 евро, много скъпи карбонови велосипеди. Направо скъпа от вашите автомобили, от нашите. Може да купиш 2-3 автомобила, нали? Много скъпи велосипеди. Ще ги видите. Всяка вечер механиците ги гледат да няма някой пукнатина. Всяка вечер. 8 атмосфери съдържат въздух, гумите на велосипеда. 8 атмосфери. А вашите автомобили 2-2,5. Ето групата, виждате каква красота! Каква красота останалата група, виждате как пристигат всички. Кой ще победи от останалата група? Кой ще бъде? Ето каква красота! Град Елена посреща стоманената колона за първи път в историята. За първи път в историята. Ето главен съдия от българска страна Любослав Авденков. Още идват! Ето чаровните мажоретки са горе в очакване. Чаровните мажоретки. Къде са чаровните? момичета от Red Bull също са там.